Здравейте на всички, аз съм Art2355. Аз съм Стъпли. Това е първият ни епизод. Като цяло до сега никога не сме правили епизоди на игри. Въобще епизоди да ги качваме в интернет. В смисъл, направихме един епизод преди малко, преди 2-3 минути. Обаче се оказа, че сме били намалили микрофона на... Били сме намалили Стъпли и говори малко по-тихо и затова не се чуваше нищо, общо взето. И да, това ни е къщата. Миналия епизод направихме портала, ето му. В смисъл в предното, обаче без той не ми позволяваше да снимам клипчета по-големи от 10 минути. И ето това е портала, който го направихме и в предното. Това ни е къща, сега да я представим. Ето, това е къща. Почти аз я построих. С помощта на Стъпли за събиране на стъкла и там той прави честовици, гардероба. Това са гардероби, тук имаме и по-едни железни работи. Това ни изпълнята, тук събрахме и уж снимахме дема, нали, Стъпли говореше много малко, много тихо. Ето тук малко недърак, кварц намерихме. Това е моят гардероб. Дай направим кварцови блокчета. Сега да... Ма то не ли се печеш? Не. Како я печеш са? 16 кварцови блока имаме. Рудата ли се печеш? Не се пече нищо. Рудата може да се опече и да стане на такова. Не дървата се пече, рудата не може да... Кварцовата руда, ти казвам. Остай сега се пече не да рака, овца май не са. Да, тая овца сме си я вкарали, защото не можахме да намерим вълк тук. Може да я прибим. Ма сега няма я трепим. Сега ще направим ножица и я окасим там. Какво още да кажем? Аз 2 блока, нали? Клипчетата ще са по 10 минути, може да ги правим един епизод на 2 части. Защото нещо не мога да... Фрапсам и... Скоро си го изтеглих и без това ни е първи епизод и не знам още много как да работим с него, само знам как да правим клипчета. Още нямаме хубава програма за редактиране. Надявам се в следващите епизоди да ги редактираме. Ако може някой да ни... Ако може някой да направи някакви такива, както напълно на някои други, които снимат, да ни направи нещо, което да слагаме в началото на клипа. Това е. Общо не сме си купили играта, затова сме с кинови от нета. Това е общо взето. Ще стрига, бе. Тя сега не може да я поникне, тогава да я прибим. Що да не може? Тя трябва да иде такова, трива отвънка. Ще иде чак. Ама то трябва да има трива. Ще поникне, Не бе, зарежи ни, че я отрепа. Не бе. Стига, бе. Що? Така, говори нещо, кажи ти нещо. Дай да я отрепа. Дей. Не знае. Какво, бе? Заклах радиото. Мой да казва ти приложение, какво да правим в следващия клип. Мислехме си това да го направим като село. Тук. Ще построим малко по-такива. Примерно, ако сте намирали село, надявам се, не може да не сте намирали село, да направим като него и това да ни е къща. Тук може да си го оградим. Казиното. Да, казиното. Ние в... Не е казино, ама ще го правим. Да, искахме да го правим казино.
Сега ще покажем къде щяхме да правим. Е това. Не знам как ще го правим. Идеята е на стъв плей. Аз тогава отсъствах. И за спаунър отсъствах. Сега ще им да го покажем. Има един спаунър за скелетъни. Ето щях ни да е и портала. Ай, казвай ти малко. Върви. Тук спаунър на скелети намерих. Да, аз тогава отсъствах. Той го и намирал. 3 седла, хляб, какво ще намерах там? В честовите. В честовите? Да. Ай да излем нещо, да видим, да си направим тухли. Ако имате някакви предложения. Може да си направим къщата да такова. Ей тук. Къде? Ще едно дърво. Да, запали се, тук имаше лава. Дед закриваш и дупката. Са запали. Стана инцидент с лавата. Да. Това дай да го отсечем. Нямам брадва. Имам само някакво. За какво? За какво да я знам пречи. Видях как да се запава портал, бих запал. Да, някъде слагаш и дърво, и лава, и... Мисля, че тук беше... Пигмен! Мамка ти дева... Ще излезе, бе! Аз ще му убийства, меч, убилил. Той отде дойде, наистина? През портала мина. Нали няма чудовище? То фада си има. Да, справили сме чудовищата, да кажем, защото доде да си намерим хубаво място. Надявам се къщата да ви харесва. Пигмент, могат ли да си отварят врати, бе? Мисля, че не. Тогава чари виж какво си измислих. Какво? Не трябва дърво, иди насечи. Сега не ми... Имаме джунглове, имаме. Ето, че тук дъбо 24. Чай да взема. Да, щях да ви кажа едно нещо. Тук. Ако... тук сме направили тук слема, ще го поправим. Няма да е сега. Ако ви харесва, реших да направя, да редувам и тухлени стълби от ада. Тук и така да ги редувам и да стане по-шарено, ама да знам. Стъв плей, какво казваш за това? Добре.